Коя госпожата, която трябва да закарам? Вижте като мъртве. Моля ви, откарайте я бързо. Вижте, господине, направете ми една услуга. Да не закарат на този адрес. Да питат за господин Родриго Сантос Ярцагарай. Да, той е съпруга ти. Той ще плати сметката. Готово, госпожо. Информираме, че в никакъв случай не може да ви приеме, господин. Не може би утре, но трябва да стане много рано. Вижте, Сантос се надува. Не помисля, че го чакаме. Ако искаш, Аугусто, може да настояваме да уредим тази среща. Аз мога лично да я измоля. Струва ми се унизително. И кралете се унижава заради пари, Родриго. Добре, ще го направя. Извинете. Шефът ми е зет. Не мога да го прекъсвам. Съжалявам. Преговори. Преговори? Какви преговори, Каланчо? Преговори с висящи хора. Дойдоха много далеч. По някаква уговорка в един ресторант на север. Уговорката е направена. И трябва да тръгвам натам. Добре, Каланчо, тогава утре. Бог с вас, Дон Барба. Ало. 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 Не, човекът продължава да се прави на важен. Тази вечер няма да стане нищо. Уведомиха ме, че не биха искали да го безпокоят. Бил заед. Здравей, Лело. Татко, отиде ли си вече? Да. Каза, че се чувства уморен и излезе с бразилската си дамичка. Това означава, че с теб сме сами в офиса? И аз съм тук. Родриго, ако си отиваш в апартамента, бих искала да дойда с теб. Искам да говоря с Мади в твое присъствие. Защо? Скарани ли сте? Не. Искам да й задам няколко въпроса. Говори Марица. Слушай, момиче се, имам адрес на мястото, където току-що влезе твоят приятел Хасинто Барба. Запиши си улицата. Алсинал 125. С приятели. Здравей, Барбита. Здравей, Дебелано. Всичко е взето за тази вечер. Здравей. Готов ли си да излизаш? Да. Една лъчица за настроение. Благодаря. Смазан съм от умора. Днес беше ужасен ден. Голямо напрежение, но така е винаги, когато става въпрос за пари. Защо не си направим нещо вкусно за вечеря? Не говориш сериозно. Кой ще се затвори в кухнята след толкова работа и икономически съвещания? По-добре да отидем на ресторант. Какво ще кажеш?
Хайде, ставай! Не, не, не. Вижда, излизам отново, ми е непоносимо. Хладилникът е пълен. Казах на слугинята да купи полуфабрикати. Всичко е там, само трябва да се затопли. Не искам да топля нищо. Искам да ме обслужват, да си поръчам едно мартини, да си избера менюто. Достави ми това удоволствие. Моля те. Добре, добре, да вървим тогава. Ще се преоблека и идвам. Какво чакаме? Леля Либия иска да дойде с нас. Откакто татко ходи си Саура, тя се чувства малко самотна, не е ли така? Родриго, какви са отношенията ти с Мади? Добри. Макар че Джей Джей разправя клюки, за да ми измъква пари. Какви клюки ти е разправил? Ами, каза, че Мади си има любовник. Но това е невъзможно, защото Мади не е толкова хитра, за да прави такива неща. Родриго, за да имаш любовник, не е необходима хитрост. Нужна е страст. Това е невъзможно, защото Мади е като айсберг и това ти го казвам аз, нейният съпруг. За какво говорите? За Мади. Джей Джей казва, че си има любовник. Ако я хвана, ще я убия. Не говори такива работи, Родриго. Ти не можеш и муха да убиеш, любов моя. Хайде да сменим темата, не ми е приятно да говорим за убийства, моля ви. Имаш гости, съкровище. Гости? Кой се осмелил да ме посещава тук? Джо. Аз. Това... каква връзка има с мен? Слушай, от деня, в който се запознахме, ти казах, че знам всичко за теб. Ще ви оставя насаме. Сигурно ти се струва странно да ме виждаш така гримиран. Не, това е част от работата ти. Правиш много успешно всяко шоу, всеки четвъртък. Няма защо да се чувстваш зле. Чувствам се зле. Но това е част от твоя живот. Моят друг живот. Който... за който ти няма защо да знаеш. Представя колумбийският сериал «Хубавата мексиканка». 139 епизод. Знаете ли какво става тук? Май жена ви е претърпяла злополука, господине. Какво? Господата току-що я докараха. Докарахме я. Ето ви сметката. Благодаря. Какво ще пиеш, скъпа? За мен мартини. Мартини, а за мен уиски с сода. Там е ония досадник. Каква приятна изненада.
господин Аугусто Сантос и красивата му приятелка. Имам късмет. Ще ви попреча ли, ако ви правя компания? Не, моля. Вие сам ли сте? Чакам една приятелка, но тя закъснява и ми е много скучно сам. Добре, на здраве. И за вас. Благодаря. Nada normal, nada otra vez, nunca se hace tarde, oh, un abrazo que arde, oh, you, you, you. Deixa o sal no mar, deixa eu tocar aquela canção. One more time, I, one more time, I, one more time, I. Здравей, красавице! Как върви? Както ти искаш. Всеки път, щом имам възможност, го карам да ревнува. Силно да ревнува. Тази вечер е важна. Искам да го възбудиш. Да го побъркаш. После знаеш какво трябва да правиш. Мади, какво се е случило? Кажи ми какво се е случило. Остави ме. Кажи ми кой направи това и как се удари. Не ямачи повече, Родриго. Тя не съзнава какво говори. Може би си права. Сигурно се чувства използвана. Отивам да прибера децата. Чао. Какво има? Какво ти е? Боли ме главата. Всичко ме дразни. Беше лудост да излизаме тази вечер. Аз много се забавлявах. Като успя да ме измъкнеш от къщи. Добре, да наваксаме изгубеното време. Не, не сега. А кога? Не дей, Аугусто, сега съм много уморена. Харесваш Кике Касабянка, така ли е? Объркана съм. Ние с теб не си пасваме. Нещо липсва. Не знам какво. Ало? Мади? Какво си случило? Идвам веднага. Какво е станало? Нищо. Къде отиваш? Да дойде ли сте? Не. Дамар? Всичко стана както ти искаше. Успях да го изкарам от търпение. Няма да заспи спокойно тази нощ. Не, не бе в състояние да говоря. Жал ми е за Мади. Ти постъпи добре, Емелда. Госпожа Мади много страда. Винаги е мълчалива, самотна. Бих ненавиждала съпруг като Родриго. Все още е привързан към леля ми. На вас няма да ви се случи същото, като се омъжите за Дамар Сантойо, тъй като ще имате прекрасен съпруг. Не, Адълхиса. Вече не знам дали ще се омъжа. Чувствам, че се подиграва с мен. Знаеш ли, че ме лъже? Нали ви даде годежен пръстен? И какво? Той е само символ. Дори не е повдигнал темата отново. Добре, да спим, да спим. Не, първо Адълхиса, защото аз ще пия сироп, за да не кашлям през нощта. Моля те! Много ли кашляш нощем? Да, не мога да спя. Лекарят каза, че има слаби бронхи, но няма повод за притеснение. Аз имам грижата да му давам лекарствата. Да, зная. Благодаря ти, че обичаш Карлитос като свой син. Той е мой син.
Сега е по-добре, но като пристигна беше много зле. Но какво се е случило с Мади? Не знам, Августо. Не знам, кълна се, нищо не помня. Щеше да ме намериш по-рано, но отидохме си с Аура да вечеряме в един ресторант. Там срещнахме они досадни Кеке Касабянка и едва успяхме да си тръгнем. Сега какво има? Защо плачеш? Казах нещо, което я разстрои ли? Мари се разкри двойствения живот на Хасинто Барда. Сега трябва само да измисля как да го разоблича пред уважаемите му съдружници. Семейство Санто звъняха цял ден. Първо единия, после другия и се опитваха да уредят среща с теб. Знаят, че са в ръцете ми. Бъдещето на компанията зависи от мен. Аугусто страда по Исаура и всеки ден ще страда все повече. Помолих я да го накара да се почувства стар, грозен, скучен и унизен. Като те слушам, ми става много мъчно. Виждам, че душата ти е пълна с омраза. Омразата ми е необходима, за да мога един ден спокойно да си поема дъх, без да си спомням онези минали години. За това правя всичко. Пропиляваш най-хубавите години от живота си в планове да отмъстиш на враговете си, а забравяш тези, които са най-важни за теб. Мария и Анхелика. Знам. Знам, Матея. Но не мога да имам всичко наведнъж. А на първо място за мен е отмъщението. Анхелика, тръгай вече на училище. Закъсняваш. Чао. Какво има, госпожо? Защо ме гледате така? Защото си лицемерка, Хулия. Ти ме обвини пред съда за малолетни. Каква игра играеш, искаш? Какви нечисти мисли имаше, като дойде тук? Вие ме съдите без да знаете и ме обвинявате без да знаете. Добре, тогава говори. Кажи ми, защо го направи? Защото аз съм истинската майка на Анхелика. Не може... Не може да бъде. Си. Може. Дойдох заради нея и минах през тоя ад, гледайки как една чужда жена се ползва с любовта на моята дъщеря. Ти си я изоставила. Бях много млада и не знаех какво върша. Сега разбирам, че беше грешка. Грешките се заплащат. Така ли? Какво искате да кажете? Че ще ми отнемете детето ли? Не. Съвсем не. Анхелика е свободна да избира. И ако тя иска да тръгне с теб, няма да я задържам. Повярвай ми. Тя е тази, която трябва да реши. Вижте, госпожо, аз съм бедна. Нямам какво да й предложа. За сега трябва да се примиря. За сега. Но един ден ще се оправя и ще я взема със себе си. Завинаги. Много съм разтревожена, Дамар. Признавам. Чувствам се отговорна за всичко, което може да стане. Знам, че Хулия е истинската майка на Анхелика. Но тя не ми изглежда добър човек. С нощ я срещнах, Мария. И знаеш ли, имам същото впечатление. Направи много добре, че дойде. Аз и ти сме настойниците на Анхелика. Затова съм тук. Съда ми казаха, че трябва да имаме съгласие по всички въпроси. Нали? Сигурна ли си, че тази жена е майката на Анхелика? Има на гърдите си знака на Хосе Сантос. Аз самата го видях. Мога да го докажа. Тази жена може да е биологичната майка. Но само толкова. Защото истинската майка на Анхелика си ти, Мария. Благодаря ти, че го признаваш.
Благодаря ти, че ми го каза. Здравей, любов моя. Как спа жена ти? Знаеш, че се държах лошо с нея, като че ли не съществува. Мислиш ли, че има друг мъж? Възможно ли е? Ако има, тя е луда. Няма друг мъж като теб. Извинете. Имаме среща с Дамар Сантойо. Ще ни чака след половин час в своя офис. Иска да се съберем всички. Струва ми се, че круи нещо този човек. Добре дошли, бъдете като у дома си, моля. Добър вечер. Настанете се удобно. За мен е удоволствие да ви посрещна тук. Обслужвайте се, моля. Едно от нещата, които Либия изтъква у вас, е начинът, по който посрещате гостите си. Още помня чудесните пътувания, когато Аугусто беше президент и навсякъде ни посрещаха почтително. И всичко беше по протокол. Днес си по-хубава от всякога, Имелда. Аз съм хубава? А вие днес сте галантен, защото има дни, когато забравяте аристократичните си маниери. Днес няма да бъде един от тези дни. Обещавам. Чудесно. Хайде да поговорим по работа. Имахте ли проблем с заема? Честно казано, да. Страната е в криза. И ние сме жертви. Дойдохме да ви кажем, че не можем да рефинансираме акциите си. Но защо, Аугусто? Защото нямаме пари. Добре, вие нямате, но аз имам. В състояние съм да ви предоставя сумата, която ви е необходима. И каква лихва, господин Сантойо? Без лихва, Барба. Аз не съм лихвар. Сериозно ли говорите? Един момент. Може ли да знам защо правите всичко това? Правя всичко това заради нея. Заради теб, Имелда. Този диамант не е случайен. За утре ми трябват разписките на семейство Сантос и Арсагарай. Чуй ме добре какво ще кажа. С много малки букви трябва да пише, че ако след един месец не е погасен целият дълг, ми предоставят къщата си като гаранция. Разбрали ме добре? Слушай ме. Този детайл е от изключителна важност. Ясен ли съм? Чудесно. Филмът е подготвен за излъчване от Студио Спектър по поръчка на Евроком.